통해서 성경 말씀을 통해서 말씀하시고 Той ни говори чрез своето слово. 설교를 통해서 하나님은 여러분들을 만나주시고 И Бог се среща с нас чрез своето слово. 생명과 능력으로 С 부어주십니다. сила и живот. 기적이 일어납니다. И днес стават чудеса. 지워집니다. И Бог върши своята воля. 해결받습니다. И проблемите намират разрешение. 아멘. 오늘도 좋은 일이 일어날 것을 믿으시면 크게 아멘. Ако вярвате, че и днес се случват добри неща, кажете високо амин. 그래서 슬로건도 고레베니에 세스테글라바 제비도 제시죠. Откровение 6 глава, 9 и 10 стих. 내가 자이너 저때 그래 저때 И когато отвори петия печат, видях под олтара ушите на онези, които са били заклани за Божието Слово и за свидетелството, което държаха. И те викаха с висок глас и казваха: докога, владетелю свети и истини, няма да съдиш и отмъстиш за нашата кръв на земните жители. 종말에 오는 결정적 징조라는 제목으로 해보겠습니다. Днес ще имаме благодатно време. Ще говорим за знаци за идването на края на света. повторите. Знаци за идването на края на света. 오늘도 말씀을 통해서 새로운 은혜가 Нека 깨달음이 있기를 축복합니다. благославям ви днес с ново разбиране, нова благодат от Словото. 아멘. Амин. 저나 여러분들아 다 신앙생활하면서 Ние живеем живот на 많은 вяра. 것을 듣고 배우고 Слушали сме много неща, много сме учили. 또 환경이 다르기 때문에 다른 것들이 있어요. 다른 것들. Обаче имаме и различни обстоятелства, в които живеем. 그런 것들은 우리가 서로 이해하면서 넘어가야 합니다. Просто нека да влизаме в положението на другия и да го разбираме. 이해할 것은 넘어가고 말씀은 붙잡고. Да подминаваме нещата, които не разбираме и да се държим само за Божието Слово. 왜냐하면 요한계시록은 안전한 것이 우리가 다 알 수 있는 것이 아니에요. Всъщност ние няма как да имам напълно разбиране върху книгата Откровение. 진리의 말씀은 꼭 붙잡고. Просто да се държим за Словото на истината. 그리고 나머지 있구나, 그런 내용도 있구나 이렇게 이해하고 넘어가야 우리가 은혜를 받습니다. Ние ще получаваме благодат, когато нещата, които не ги разбираме, казваме да, ами може да има и такова нещо. 아멘. Амин. 오늘날 미국은 초강대국이라서 온 세계에서 미국을 이길 나라가 없어요. Някои твърдят, че в момента щатите са най-силната държава. Те няма кой да я надвие. 미국의 역사는 짧지만 세계에서 가장 강한 나라가 되었습니다. Държава, която съществува отскоро, но е много силна. 미국의 유명한 목사 잭 반 임푸스라는 분이 계시는데 Има един известен пастор в щатите, който се казва Джак Ван Имп. 이 사람은 자기 TV 방송을 가지고 있는 който има своя телевизионна програма. 그러니까 얼마나 교회가 크고 부자면 자기 TV 방송이 있겠습니까? има, която даже ръководи телевизионна компания. 야, 그가 자기가 쓴 책 중에서 И той има книги. 11시, 23시, 59분 전 이런 책이 있어요. Има една книга, която се казва 11 часа, 24 часа и 5 часа. 그가 주장하는 내용이 뭐냐면 미국이 바벨론, 마지막 바벨론이다. Той е американец и той самия твърди, че САЩ е последния Вавилон. 그러니까 자기가 미국 사람인데 미국을 마지막 바벨론이라 그렇게 주장을 해요. Той е американец, обаче сам критикува държавата, че е последния Вавилон. 제1 바벨론은 그 이라크에 있는 옛날 이라크에 있는 바벨론이고. И той казва, че първия Вавилон е в Ирак, исторически Вавилон. 제2 바벨론은 우리가 잘 아는 로마 제국. Вторият, че е Римската империя.
뭐 로마 제국은 우리가 잘 알잖아요. За Римската империя сме чували много, знаем много неща. 그 당시에 뭐 로마 제국보다 강한 나라도 없었고 Защото това е била наистина много силна държава. Няма 전 не 세계 е по-силна. 로마로 통한다 할 정도로 그렇게 강력한 나라였습니다. Толкова силна, че е владяла почти над целия свят. 그리고 제3 바벨론은 미국이라는 И 것이죠. той им твърди, че третия Вавилон 그래서 е САЩ. 그는 앞으로 미국보다 더 강한 나라는 나올 수 없을 것이라고 말을 하고 있어요. И той твърди, че няма да се появи в историята повече друга държава, която да е по-силна. 한때는 뭐 САЩ. 유럽 연합이 마지막 바벨론이라 그렇게 주장하는 학자들도 많았지요. Когато се създаде Европейския съюз, много богослови твърдяха, че Европейския съюз е последния Вавилон. 그건 그 전에 옛날에 로마가 유럽 연합이 강할 때 한 소리고. обаче това беше твърдение, когато Европейския съюз беше най-силен. 지금은 유럽 연합이 너무 약해져서 힘이 없어요. Сега в момента обаче Европейския съюз не е силен. 현재는 미국이 전 세계 패권을 붙잡고 있고 패권을 가지고 있고. В момента пък САЩ са най-силните. 매년 국방 예산을 1,000조 달러를 쓰는 그런 강력한 나라입니다. И това е държавата, която в момента харчи най-много пари за отбрана. 한때 소련 연방이 미국과 맞서보려고 하다가 결국 소련이 소비에트가 무너졌고. И той базира своето твърдение на това, че СССР се е противопоставила на САЩ, но не е успяла да победи. 그리고 지금은 중국의 경제가 좀 된다고 미국을 이겨보려고 맞서고 있는데. И на това, че в момента Китай се противопоставя на САЩ. 지금 트럼프 말 한마디 때문에 미국 경제가 지금 무너지고 있는 중이에요. Но това пък просто заради една дума на Тръмп се срива цялата американска икономика. 그래서 전 세계 진보적 학자들은 미국은 민주주의 국가가 아니라 има учени, които твърдят, че САЩ не е демокрация. 제국주의 국가라고 그렇게 말을 합니다. империя. 그것도 평화를 위한 민주주의가 아니라 군사 제국주의라는 И 거예요. то не е мирна, а военна империя. 그래서 미국은 전 세계 100개 지역에 미군을 주둔시키고 있어요. която се изпраща войски навсякъде по света. 그래서 자기들 입맛에 안 맞으면 어떤 나라든지 공격할 준비가 다 되어 있는 나라죠. държава, която е готова да атакува. 그래서 현재까지는 미국이 제3의 바벨론이라고 할 수 있어요. В момента богословите твърдят, че това е третия Вавилон. 다음에 뭐 미국보다 더 강한 나라가 나올지 안 나올지는 아무도 장담할 수가 없어요. Но не знаем, след време може да се появи някоя държава, която да е много по-силна от САЩ. 이해가 되죠? разбирате, нали? 주님이 첫째 일을 떼자 백마탄자가 멜루가를 쓰고 이기고 또 이기려고 했다는 거예요. И така, в Словото виждаме, че когато Исус отвори първия печат, се появи един на бял кон, който побеждаваше и все искаше да побеждава. 이 백마탄자가 바로 마지막 바벨론 제국이라는 것입니다. Този на белия кон, всъщност това е последния Вавилон. 두 번째 인을 떼자 붉은 말을 탄 자가 큰 칼을 가지고 전쟁을 일으켰고. Когато се отваря втория печат, се появява конник на червен кон, който създава война. 세 번째 인을 떼자 금은 말 탄 자가 나오고 온 땅에 기근이 들었다는 것입니다. При отварянето на третия печат се появява конник на черен кон, което означава глад по цялата земя. 네 번째 인을 떼자 항생말이 나오면서 지구 인구 4분의 1이 죽게 되었다는 거예요. При четвъртия печат се сее смърт, която предизвиква 1/4 умиране на населението на земята. 칼과 기근과 전염병과 땅의 짐승들이 나와서 사람들을 죽인다는 거예요. И какво пише, че 1/4 от населението на земята умира от войни, мор, глад и болести и се надигат и земните зверове. 그러면 사람을 죽이는 땅의 짐승은 또 무엇일까요? Кои са тези земни зверове, които убиват хората? 그럼 뭐 개나 늑대 이런 짐승을 말하는 것이 아니라 개, 일, 갱우,
라고 할 수 있습니다. Най-вероятно не става въпрос за истински кучета или вълци, а може да са роботизирани кучета. 지금 현대 전쟁은 드론 전쟁이라고 В 말합니다. момента казват, че войните са война на дронове. 적의 탱크나 미사일이 무서운 것이 아니라 드론이 무섭다는 거예요. И твърдят тези хора, които се занимават с военно дело, че не снарядите, не танковете са опасни, а дроновете. 근데 조금 더 지나가면 군인 대신에 로봇들이 대리전을 치르는 그런 시대가 온다는 거예요. Предвижда се след време войните да се водят от роботи, а не от хора. 중요한 것은 예수님이 오시기 전에 전 지구에서 4분의 1이 죽는다는 것입니다. Кое е важното? Че преди идването на Исус Христос на земята, първо 1/4 от населението на земята ще умре. 지금 75억 정도 되는데 한 30년만 지나가면 100억이 되겠죠. Ако ние сега сме 7 милиарда и половина, след 10 години може да сме 10 милиарда. 그래서 100억에서 4분의 1이면 25억이 한순간에 죽게 된다는 것입니다. Тоест едновременно ще умрат 2 милиарда и половина души. 그럼 우리는 예수님이 언제쯤 오시겠구나를 이런 징조를 통해서 알 수가 있는 것이죠. Това е знак, който ни показва кога горе-долу ще дойде Исус. 예수님이 언제쯤 오시느냐 그 징조가 뭐냐면은 Какви са знаците за идването на Христос? 첫 번째로 계시로 보여준 징조가 있는데 има знаци, които ги има в Откровение. 징조를 계시로 보여줬어요. Бог е дал тези знаци. 그것이 바로 지구 인구 4분의 1이 죽는다는 것입니다. И това е първият знак. 1/4 от населението на земята умира. 세대주의자들은 당장 주님이 오실 것처럼 그렇게 임박한 종말론을 말을 합니다. Има толкова диспенсационални ескатологи, които твърдят, че Исус сега ще дойде. 그러나 우리는 그런 말에 놀라거나 겁먹거나 하지 말고 이용당하지 말아야 합니다. Нека да не се стряскаме от такива думи, да не се подманваме, да не бъдем използвани от други 왜냐하면 хора. 성경에 Защото Библията какво ни казва? 종말에 일어날 분명한 징조를 우리에게 가르쳐주고 있다. Тя ни показва много ясни знаци преди идването на Исус. 자, 다섯째를 보겠는데요. Нека да видим петия печат. 자, 9절, 10절 다시 한번 9 и 읽겠어요. 10 стих да ги прочетем отново. 네, четири. И когато отвори петия печат, видях под олтара душите на онези, които са били заклани за Божието Слово и за свидетелството, което държаха. И те викаха с висок глас и казваха: до кога, владетелю святи и истинни, няма да съдиш и отмъстиш за нашата кръв на земните жители. 예수님께서 다섯 번째 인을 떼자 제단 아래에서 순교한 영혼들이 등장하는 것을 볼 수 있습니다. Когато се отваря петия печат, тогава се разкриват душите, които са под олтара, които са умрели мъченически за Божието Слово. 그들은 일찍 죽임을 당한 영혼들인데 Това са души на хора, които преди това са умрели. 하나님의 말씀을 전하다가 결국 순교해서 지금 보좌 그 제단 아래에 지금 있는 Те 거예요. са били убити заради Божието Слово и затова са под Божия престол. 그들은 큰 소리로 호소하기를 자신들의 억울한 피를 갚아 주소서. И те викаха с висок глас и казаха: до кога, владетелю, няма да отмъстиш? 사람들은 억울함을 가지고 국가 기관을 찾아가서 호소합니다. Когато хората са онеправдани, те се обръщат към институциите, към държавата, за да 너무너무 억울합니다. 누명을 썼습니다 하고 그렇게 호소하지만 대부분 다 무시되는 경우가 많아요. казват: бяхме онеправдани, бяхме излъгани. Обаче в повечето случаи техните молби остават без отговор. 과거 한국도 독재 정권이 너무 많은 사람들을 억울하게 만들었습니다. В Корея има един тоталитарен период, в който много хора са онеправдани. 독재에 맞서서 민주주의를 외치는 그런 청년들을 잡아다가 고문을 하고 И млади хора, които излизат
да протестират, искат демокрация, са арестувани. 바른 말 하는 사람들 다 잡아다가 간첩으로 누명을 씌워서 감옥에 가두거나 사형을 시켰던 И 것이죠. много от протестиращите са заловени, хвърлени в затвора по обвинение, че са шпиони. 그러니까 얼마나 많은 사람들의 인생이 망가지고 정말 그런 악한 짓을 국가에서 많이 했다는 거예요. Държавата, корейската държава прави много беззакония против такива хора. 그게 독재자들은 한 50년을 통치하면서 너무나 많은 억울한 사람들을 만들어. Тоталитарното управление в Корея продължава близо 50 години. 그러다가 이제 정권, 민주 정권으로 바뀌면서 Но след навлизането на демокрацията, 언제까지 국가가 이 억울한 사람들의 호소를 모른다고 그렇게 거짓말 하면 되겠느냐? хората отново се надигнаха и казаха, бива ли държавата така да пренебрегва молбите на хората, които са били унеправдани по това 국가가 한 време? 번은 이 억울한 사람들의 사연을 들어주고 그들의 한을 풀어줘야 되지 않느냐? Държавата трябва да се вслуша в техните петиции и да им отговори. 그래서 국회에서 진실과 화해를 위한 강의사 그런 위원회를 만들어서 이제 그 일을 하게 된 거예요. Затова корейското правителство създаде един орган, който да изслушва и да преценява кое е истина. 놀랍게도 И невероятното е, 11,000건의 사건이 접수가 된 거예요. че тази комисия преглежда 11 000 случая. 그래서 다시 재판을 받아서 진실이 밝혀졌는데 Провежда се втори съдебен процес, става ясно коя е истината. 수십만 명의 사람들이 억울하게 간첩 누명을 쓰고 불행한 인생을 살았던 것이죠. И се оказва, че над 10 000 души са били обвинени неправомерно, че са шпиони и им е бил съсипан живота. 지금이야 한국이 이제 민주주의가 발전해서 50년 만에 진실이 다 밝혀지게 된 것이고 сега Корея е демокрация и фактите излизат наяве. 억울한 자들의 호소가 어느 정도 해서 되었지만 여전히 억울한 사람은 많지요. Може би до известна степен унеправданите са получили каквото те са желали, но продължават тези да се появяват хора. 한국만 그러겠습니다. 독재 국가 했던 전 세계 국가들이 다 그런 В толкова държави и в тоталитарни управления има хора, които страдат. 그런데 우리 크리스찬들의 순교와 억울함은 전혀 다른 문제라는 거예요. Съвсем друго нещо е, когато християните страдат заради вярата си и са унеправдани. 예수 믿고 전도한 것 때문에 순교당한 사람들의 그 억울함은 아무도 들어주지 않는다는 거예요. Кой ще се вслуша в молбите в оплакването на тези, които са били измъчвани за Божието Слово? 그래서 순교자의 영혼들이 하늘에서 하나님께 호소를 했다는 거예요. Затова душите на мъчениците под Божия алтар, те викат към Бога. 우리가 예수 믿고 복음 전하다가 죽음을 당했는데 И те викат, ние бяхме заклани за Божието Слово. 하나님이 언제까지 이 억울함을 풀어주지 않겠습니까? 하고 했다는 거야. Няма ли да съдиш и да отмъстиш за нашата кръв? 우리가 신앙생활하면서 얼마나 억울한 일 많이 있습니까? Ние страдаме много заради вярата си в живота си. 그래요. Нали така? 다 있어요. 우리 모든 크리스찬들의 억울함이 있다니까요. Има нещо, в което е ощетен заради вярата 예수 си. 믿는 것 때문에 직장에서 사회에서 불이익을 당한 사건들이 얼마나 В 많아요. обществото, на работното място има неща, които ни неправдават. 예수 믿는 것 때문에 손해본 것들이 너무 많아. 손해보는 것들이. Сме ощетени понякога. 우리가 누려야 할 것, 정당하게 누려야 할 것들을 많이 포기해야 되고. И трябва да се откажем от нещата, които ни се полагат. 예수 안 믿으면 포기하지 않을 것들인데 예수 믿는 것 때문에 손해보고 억울함 당하고 많다는 거예요. Ощетени сме, страдаме много пъти, защото се отказваме от неща заради вярата си. 11절에 각각 그들에게 한 두루마리를 주시며 이르시되 아직 잠시 동안 쉬어라.
И на всеки от тях се даде по една бяла дреха и им се каза, че трябва да почиват още малко време. 그들의 동무종들과 형제들도 자기처럼 죽음을 당하여 그 수가 차기까지 하라. Докато се изпълни числото на техните съслужители и братя, които ще да бъдат убити като тях. 하나님께서 그들의 옷을 들으시고 잠시 동안 쉬라고 하셨다는 거야. Бог чува гласа на унеправданите и им казва, починете си още малко време. 하나님께는 잠시가 1000년, 2000년이 그냥 지나가는 거예요. обаче Божието малко време е 1000-2000 години. 그러면서 선교자의 수가 차기까지가 1000년, 2000년 그렇게 지나가요. Докато се изпълни числото на мъчениците, така минават 1000 години. 그래서 왜 종말이 오느냐? 대하나님 왜 오느냐? Защо ще дойде голямата скръб? Защо идва края на 다른 света? 것이 아니에요. 순교자의 수를 채우기 위한 하나님의 방법이라는 거예요. Има една единствена причина и това е за да се изпълни числото на мъчениците. 그래서요, 순교자가 수가 다 차기까지 우리는 억울해도 잠시 동안 좀 더 참아야 돼요. Ние дори да страдаме, нека да чакаме, да изчакаме още малко време. 왜냐하면 하나님이 정한 때가 있고 수가 차야 한다는 거예요. Защото трябва да настъпи Божието време и трябва да се попълни бройката. 때와 수가 차지 않았는데 우리가 아무리 금식하고 때를 쓰고 울면서 예수님 빨리 오시옵소서 기도해도 아무 소용. Ако не е дошло времето, ако не се е изпълнила броя на мъчениците, ние колкото и да плачем и да се молим, няма да дойде в края. 박해 때문에 억울해서 주님 빨리 오셔서 아무리 떼쓰고 기도해도 소용없다. Колкото и да се молим, когато дойде гонение, айде Господи, ела бързо, ще бъде на Божието време. 때가 차고 수가 차야만 그때 주님이 심판자로서 오시고. И се изпълни числото, тогава Христос ще дойде като съдия. 물론 우리는 разбира се. 날마다 주님 맞이할 준비를 해야. Ние всеки ден трябва да сме готови за срещата ни с Христос. 아멘. 아멘. 그리고 무엇보다 더 중요한 것이 인류 정말보다 내 인생의 정말이 더 빨리 온다는 거예요. По-бързо от края на света ще дойде моя собствен край. 그래서 언제든지 하나님의 부르심은 아멘하고 이사갈 준비를 마치라. Така че трябва да сме готови във всеки един момент, когато Христос ни призове, ние да кажем амин и да тръгнем. 못 가요. 이사갈 준비 안 됐어요. 안 통해요. 하나님 앞에 안 통해. Пред Бог не вървят думи от типа на още не съм готов. Не още. 항상 준비하고 있어요. трябва да сме готови винаги. Амин. 아멘. Амин. 12절 같이 12 стих да прочетем заедно. 그래. И видях, когато отвори шестия печат, и ето стана голямо земетресение, слънцето почерня като козир, и цялата луна стана като кръв. Небесните звезди паднаха на земята, както когато смокинята, разклащана от силен вятър, хвърля късните си смокини. Небето изчезна като свитък, когато се навива, и всички планини и острови се отместиха от местата си. 종말이 진행되는 첫 번째 И така, 징조가 뭐라고 했어요? кой беше първия белег за идването, за настъпването на края на света? 그래요. 지구 인구 4분의 1이 죽는 사건이다. От населението на земята умира. 그리고 두 번째 징조가 있는데 Кой е втория знак? 하늘의 별들이 무수히 떨어져서 지구에 충돌하다는 거예요. Небесните звезди падат на земята и разклащат земята. 그날의 태양은 빛을 잃고 곱게 변하고 Тогава слънцето почернява като козик. 달은 핏빛으로 변하게 된다. Луната става като кръв. 그러니까 그런 징조가 오면은 아 종말이 시작됐구나 알 수 있잖아요. Много ясно можем да разберем. Видим ли това? Значи 주님 오실 때가 심히 가깝다. 이제 느끼게 되는 거예요. Тогава вече ще усетим, че наистина Христос ще дойде скоро. 보통 과일은 익어야 떨어지고 Обикновено плодовете падат, когато са озрели. 아직 익지 않은 선과일은 보통 바람을 통해서는 절대 안 떨어져요. При лек вятър неозрелите плодове не падат. 그런데 обаче 태풍이 불으면 선과일
벨도 떨어지는데 Когато има тайфун, дори зелените плодове капват. 그처럼 하늘에서 무수한 벨들이 지구에 충돌하는 그런 무서운 사건들이 일어난다는 Ще 거예요. има някакво ще има много страшен катаклизъм, при който звезди от небето ще падат върху земята. 그때 충격이 얼마나 И 컸던지 ще бъде толкова страшен сблъсък, 산과 섬이 제자리에서 다른 곳으로 이사를 다니더라는 거예요. 이사를 다녀. че планините и островите се отместват от местата си. 한번 생각하면서 그 Просто 순간에 представете си. 우리 인간들이 만들어놓은 그 문명이라는 것이 В такъв 서 момент 있겠습니까? ще устои ли нещо, което е създадено от хората? 다 무너지게 돼. 다. Всичко ще се провали. 높은 집이든 낮은 집이든 И 댐이든 온자력이든 뭐든지 다 무너지게 돼 있어요. всяко творение на хората и къщи, електроцентрали, всичко ще бъде сринато. 그러니까 뭐 그때는 뭐 우리가 가지고 있는 전자제품 뭐 전기도 안 되고 Нито електричество, 은행 거래도 안 되고 нито електронни устройства, нито банки, нищо няма да функционира. 모든 것이 다 롤로 돌아가는 시대가 온다. Всичко ще бъде една кръгла нула. 그래서요. 부자다 뭐 돈을 많이 갖고 있다 무슨 아무 소용이 없어 그때. Няма да има никаква полза човек да е богат или да има пари. 자 15절 15 стих да видим. И зелените царе, голеците и военачалниците, богатите и силните, всеки роб и свободен се скриха в пещерите и в скалите на планините и казаха на планините и на скалите: паднете върху нас и ни скрийте от лицето на седящия на престола и от гнева на агнето, защото е дошъл великият ден на неговия гняв и кой може да устои. 권세자들, 부자들은 언제나 자기들 살 길을 다 준비해놔요. Царе, големци, военачалници, те винаги си измислят някакви бункери, където да избягат. 산속에, 땅속에, 지하, 대피소를 다 만들어놓고 이기만 오면 그쪽으로 가는 것이죠. Правят се някакви убежища, бункери под земята, където да избягат при криза. 그래봤자 다 소용없는 짓입니다. Обаче всичко това ще бъде безполезно. 왜냐면 이 사건 후에 곧 불신자들에게 하나님의 진노의 심판이 임합니다. Защото след това събитие започва Божия гняв. 어느 누가 하나님의 진노에서 피할 수 И 있겠습니까? никой няма да може да устои. 그때 벨이 떨어지자 죄를 회개하고 하나님께 돌아온 사람들이 있어요. Когато звездите падат от небето, тогава ще има хора, които се покаяват на Бога. 믿음 있는 사람이 누구냐? Кои са хората, които имат вяра? 인생에 재앙과 어려움이 올 때 하나님에 서서 항상 회개하는 사람이라는 거예요. Вярващите са тези, когато дойде криза, бедствие, се обръщат към Бог. 왜 하나님 나에게 이렇게 고난을 줍니까? 하고 불만, 원망을 하는 것이 아니에요. 그 지혜가 없는 사람이에요. Хората, които започват да плюят по Бог и казват: защо само на мен ми се случва това, защо ме сполетя това, това не е мъдро. 복 있는 사람, 믿음의 사람은 고난이 오면 올수록 더 납작 엎드려서 회개하고. Колкото повече кризи идва, толкова по-смирен става пред Бога. 그래서 이렇게 벨이 떨어질 때 회개한 사람들이 바로 슬기로운 사람이란 것이에요. Когато започнат метеорити да падат на земята, мъдрите са тези, които ще се обърнат към Бога. 회개는 아무나 하는 것이 아니에요. Не всеки се покая. 기본 믿음이 없으면 회개가 절대로 안 돼요. Човек, който по принцип няма вяра, той и това да се случи няма да се покая. 저와 여러분들이 뭐 교회 나오는 날부터 막 믿음이 생겼어요? Помислете си, в момента, в който дойдохте в църквата ли, получихте голяма вяра? 오랫동안 교회 다니면서 말씀을 들으면서 차츰차츰 깨달아지면서 믿음이 생긴 거예요. Вярата идва постепенно, когато слушаш Словото и растеш в него. 환난과 고난을 당하면서 그 믿음이 단단하게 된 것이지요. А когато дойдат трудности и изпитания, тази вяра се калява.
그래 안 그래요? Нали така? 믿음이 단단해지지 않으면 그냥 하나 앞에 다 사라지고 말아요. Ако не ни е калена вярата, дойде ли най-малката трудност, ние ще се провалим. 그러니까 기본 믿음이 있으니까 고난 앞에서 회개하고 하나님 앞에 서는 것이죠. Когато хората имат поне малко вяра, като дойде трудност, тогава се покаиват и се обръщат. 성경에서 그러한 사람을 슬기로운 처녀, 기름 준비한 처녀라고 말을 하는데 В Библията тези мъдри хора са наречени мъдри девици, тези, които са се приготвили маслото. 슬기로운 처녀나 미련한 처녀나 다 세상 잠을 잔다는 거야. Когато към настъпването на края на света, както мъдрите, така и неразумните девици, всички те ще са заспали. 왜 잠을 자는 이유가 뭡니까? И защо са заспали? 신랑이 드디어 오니까. Защото годиникът се бави. 신랑이 드디어 오니까 잠을 자는데 두 가지 이유가 있어요. Има две причини за съня. 믿음이 있지만 신랑이 드디어 오자 그만 세상 잠에 드는 거예요. Първата причина е, че те имат вяра, обаче годиникът се бави и те заспиват светски сън. 두 번째는 А втория 신랑이 드디어 오므로 저와 여러분들이 구원을 받게 된 거예요. 예수 믿고 구원을 받게 된 거예요. Втората причина за това да се забавя годиника е за да бъдем спасени ние. 있습니까? Вярвате ли, че е така? Да. 사도 요한 시대에 사람들은 250년 동안 수많은 박해를 받았습니다. В продължение на 250 години има гонения срещу християните по времето на 왜 예수님 빨리 안 오십니까? И въпросът им е, защо Христос не дойде сега? 그들은 정말 예수님을 믿었고 간절히 그가 오시기를 С 소망했어요. истинска вяра. Те наистина се надяват Христос да дойде скоро. 그때 예수님이 오셨더라면 Обаче, ако тогава беше дошъл Исус, 저와 여러분들은 구원 없어요. ние нямаше да бъдем спасени. 이미 역사는 끝났어요. 사라졌어요. Вече ще престанала човешката история. 저와 여러분들을 구원시키기 위해서 신랑이 더디 Годиникът се бави, за да бъдем спасени ние. 앞으로도 하나님이 창세전부터 애정하시고 택한 사람들이 있는데 Бог има хора, които е приготвил още преди създаването на света. 그 마지막 사람이 태어나서 예수 믿어야 끝나는 거예요. И всичко ще приключи, когато и последният човек се роди и приеме Христос. 근데 그 마지막 사람이 그냥 태어나자마자 예수 믿어야? Обаче този човек, последния избран, когато се роди, той веднага ли ще преражда на 아니죠. 어느 정도 자라서 말귀를 알아듣고 말씀을 복음을 들어서 믿음이 생겨야 믿는 것이죠. Ще чуе словото и тогава ще го приеме. 그래 안 그래요? Нали така? 그래서요 오늘날 같이 전도가 안 되는 시대에 전도를 안 하는 시대에 Сега много не се благовества. 참 예수 믿기도 참 어려운 시대예요. 지금이. И за това е много трудно хората да стигнат до вярата. 그래서 택한 백성이 고난을 받아서 하나님을 찾는 가정이 있어요. 가정이. Но има процес, през който човек минава, докато стигне до търсенето на Бог. 그냥 안 되니까 고난을 통해서 그가 깨어지고 하나님을 찾게 되므로 전도자를 만나게 하신다는 거야. И Бог създава ситуация в живота на човека, криза, за да може той да се срещне с благовестител и да приема Христос. 그때서야 하나님 앞에 회개하고 Едва тогава човек се покаява. 구원을 받는 그런 놀라운 거듭나는 역사가 일어나는 И 것이죠. получава спасение. 그러니까 그것 때문에 신랑이 드디어 오시다. 드디어. За да се изпълни това, за това годиникът се бави. 그래서 그 마지막 사람이 구원받는 그날까지는 어쩔 수 없이 역사는 계속 연장됐어요. Просто историята продължава, докато не се роди последния човек. 이해가 되시죠? Разбирате, нали? 왜 안 오시냐 하고 Няма защо да 엄마 그러면 안 돼요. да се оплакваме и да казваме, Исусе, защо не идваш скоро? 그래서 정말이 진행되는 징조는 우리가 충분히 알 수 있다는 거예요.
И така, можем ясно да видим какви знаци съпътстват края на света. 물론 예수님이 재림하시는 그 날과 그 신은 알 수가 없어요. Не знаем деня и часа, когато Исус ще дойде. 그러나 예수님이 재림에 임박했다는 것은 징조를 통해서 하셨다는 거예요. Обаче, чрез знаците, знаменията, можем да разберем наближаването, кога е наближаването на идването на Исус. 그때 주님께서 도적같이 오시리라고 했는데 И тогава Исус ще дойде като крадец. 그 불신자들에게 한 말이고 Но той ще бъде като крадец за невярващите. 우리는 할 수 있다니까 징조가 있으니까. Ние обаче може да видим знаците. 너희는 빛에 속하였고 Ако ние 낮의 сме 아들이라고 했어요. ние сме синове на светлината. 그러니까 우리가 말씀 안에 있으면 다 안다는 거예요, 알아. Когато стоим в Божието Слово, можем да знаем как ще се развие историята. 할렐루야. Алелуя! 세상 사람들이 지금 평안하다, 살기 좋다, 그냥 세상에 취해서 살고 있는데 Сега се казват много е спокойно, нямаме проблеми и се заспали дълбок сън. 임신한 여인에게 햇산의 고통이 갑자기 오는 것처럼 태아난이 갑자기 오는 거야. Обаче ще дойде бедствие. Точно както мъките идват при раждаща жена. 지금 이 세대가 얼마나 살기가 Сега 좋습니까? ние живеем много спокойно. 근데 살기 좋고 평안할수록 신앙생활을 더 잘합니까? Когато ни е спокойно, нямаме проблеми, по-усърдни ли сме в живота си? 반대죠. Не, точно обратното. 세상의 즐거움에 취해서 깊이 세상 잠을 잔다는 거야. Започва да ни харесва света и заспиваме един дълбок светски сън. 그러다가 그냥 인생의 고난이 한번 다가와야 그때서야 이제 교회 찾아오는 것이지요. Тогава се втурваме към църквата. 대부분 사람들이 다 그렇게 신앙을 살아요. повечето хора са така. 그래서 지구 인구 4분의 1이 죽는 것을 봐야 사람들이 세상 잠에서 깨어난다는 것이죠. Когато хората видят как 1/4 от населението на Земята умира, ще се събудят от сън. 근데 4분의 1이 죽는 것이 단지 전쟁과 기근만 가지고는 안 돼요. Обаче за да умре толкова огромно население, само глад и войни не са достатъчни. 대량으로 죽일 수 있는 생화학 무기, 바이러스 같은 것이 필요한 것입니다. Трябва мор, който да е някакъв много силен вирус или химическо оръжие. 그래서 미국, 러시아, 중국 이런 강대국들은 생화학 무기를 열심히 만들어놨는 거예요. Сега в момента силни държави като Русия, Китай, Щатите, те си създават химически оръжия, които са много мощни. 그렇게 해서 전쟁을 일으켜서 인구를 감축시키는 거예요. И при създаване на война се намалява населението на 인구가 Земята. 너무 많다는 거예요. И твърдят, че хората са твърде много. 반은 줄여야 반은 줄여야 че трябва поне половината от населението да го няма. 그게 세계 정부 뉴에이지라는 세계 정부에서 계획하는 일이에요. И това съм чувал, че се планира от световно правителство. 실제로 그렇게 생화학 무기를 통해서 인구, 지구 인구 반을 줄이는 그런 악한 짓을 하는 때가 온다니까요. Ще дойде такова време, когато насилствено ще се намалява населението на Земята. 우리가 살고 있는 이 태양계를 보면은 태양계를 돌고 있는 별이 9개가 있는데 да видим картинката на Слънчевата система, в която ние живеем, има около 9 звезди. 너무 뒤로 가서 앞으로 보여주세요. 태양계. 그 앞에 하나 더. 그게요. Слънчевата система. 태양에서 가장 가까운 것들로부터 като започнем от планетата, която е най-близо до Слънцето. 수성, 금성, 지구. 빨리 말해. Планетите, да, добре, Меркурий, Венера, Земята, 달, 화성, 목성, 토성, 천왕성, Меркурий, 그리고 태양성. И така нататък. Сатурн, да, Сатурн. Уран, Нептун. 태양에서부터 멀어질수록 더 별이 커요. Планетите, които са по-отдалечени от Слънцето, те са по-големи. 그런데
Обаче, 핫성과 목성 사이에 별이 하나 없어졌는데 така, между Меркурий и Марс е имало една планета, която е изчезнала. 본래는 있었는데 무슨 일로 파기가 돼서 소행성대가 됐다는 거예요. Но тя се разпаднала и се превърнала в астероиди. 그 다음 그림 한번 보여주세요. Може ли следващата? 이제 여기 소행성대 별들이 깨어지니까 파편이 된 소행성대인데 И така се получава, казват учените, че това е един астероиден пояс, 큰 돌덩어리는 100km나 되는 който съдържа големи камъни, които са от 그리고 한 200개 정도 되고 с площ 100 km са около 200 그리고 такива камъна. 10km 정도 되는 것은 2000개 Около 10 km в диаметър са 1km 되는 것은 50만 개 са около 2000, около 1 km са 50 000. 1m짜리는 1천억 개나 된다는 거예요. И около милиард са тези, които са големи 1 метър. 이 본래 이 별 하나가 있었는데 어떤 이유로인지 충돌했던지 벽을 파괴가 된 На 거예요. това място е имало звезда, която при сблъсък се разрушила и се е получил този астероиден пояс. 그 충돌할 때 파편에서 날아갈 때 사방으로 날아가는 것이죠. И се разпръснала във всички посоки. 그 날아가다가 어떤 행성에 충돌하면 그냥 그 충돌한 행성에 푹 빠져버리고 분화구를 만들어내는 Когато 것이죠. астероиди се сблъскат с някоя планета, се появяват дупките. 그 중에 하나가 목성에 충돌을 했는데 преди известно време един астероид се сблъска с Нептун. 얼마 안 됐어요. 1994년 7월. 1994년 7월. През юли 1994년 7월. 94-та година имаше такъв сблъсък. 이력이 얼마나 컸던지 중부에서 다 보여 관측을 했다는 거예요. който беше толкова голям, че сблъсъка се наблюдаваше и от Земята. 이 목성에 큰 구멍이 생겼는데 И в Нептун се появи един голям кратер. 이 목성은 우리가 살고 있는 지구보다 1300배나 큰 별이에요. Това е планета, която е 1300 пъти по-голяма от Земята. 근데 만약 그 목성에 떨어졌던 그 돌덩어리가 지구에 충돌했다면 어떻게 Ако 되겠어요? същия този метеорит беше паднал върху Земята, какво ще да стане с нас? 이 지구는 가루가 되고 마는 것이죠. 아닙니까? Щяхме да изчезнем. 그러면 이 소행성대가 이 별이 언제 이렇게 끼어졌을까? И така, кога ли се разрушила тази звезда, която се начупила на астероиди? 전문학자들은 수천억이 되었다고 그렇게 말을 하는데 изследователите на космоса казват, че това е било преди хиляди години. 내가 보기엔 그 사람들 아무도 모르고 그냥 대충 말을 하는 것 같아. Обаче на мен ми се струва, че тези хора нищо не разбират. 아무도 아는 사람 없습니다. Няма как да кажеш точно датата кога се 그런데 성경에서 우리가 짐작해 볼 수 있는데 обаче Библията ни дава отговор. 노아의 홍수가 일어나기 전 153일 전에 Това се случило 깨어졌다는 거야. 153 дни преди потопа на Ной. 그 행성에서 파편들이 돌이 지구를 해서 날아올 때 когато звездата избухва и се разлитат парчетата, някои от тях стигат до Земята. 총알의 20배 속도로 날아온다는 거예요. Движението им е било с 20배 총알보다. 20 пъти скоростта на куршум. 그래서 그 소행성대에서 지구까지의 간격을 계산해 보니까 153일 걸린다는 거예요. Тоест, достигането от тази позиция до Земята на тези метеорити е 153 дни. 이 과학자들이 그런 거 계산해 내는 것이죠. Има учени, които са го изчислили. 그때 일부는 달에 충돌을 했는데 И част от тях се сблъскват с Земята. 우리가 볼 때는 달이
미끈하잖아요. Има такива, които се сблъскват с Луната. 근데 На нас тя не изглежда кръгла. 그 달의 뒤편, 우리가 볼 수 있는 뒤편은 온갖 구덩이가 있다는 구덩이가. Има много метеорити. 너무 많은 돌을 맞아서 구덩이가 생겨요. Има много кратери. Има много кратери и всичко това е заради сблъсъка с... 뭘 말하냐면요, 파편들이 한쪽 방향으로 와서 한쪽 방향만 충돌했다 그 말이에요. Което, съдейки по повърхността на Луната, виждаме, че тези метеорити са се движили в една посока. 그래서 달은 그 뒤쪽만 맞게 된 것이고, Сблъскали са се с Луната в задната част. 그리고 우리가 사는 지구도 И са стигнали до 파편이 Земята. 날아와서 어디에 맞았냐 하면은 И къде ли са паднали тези метеорити на Земята? 태평양 바다에 집중도 떨어졌다는 거야. 태평양 바다에. Казват, че в Тихия океан. 현재 태평양 바다가 너무 크고 또 너무 깊어요. В момента можем да видим, Тихия океан е най-просторния и най-дълбокия океан. 어느 정도 깊은지 아세요? Знаете ли колко е дълбок? 11,000km. 11 000 километра. 아니, 우주선을 타고 우주선을 쏘 올리면 제일 끝까지 넘어가도 11 000 километра са повече отколкото 넘어가도 10,000km가 안 돼, 10,000km가. да излетиш. 우리가 비행기를 타고 나면 보통 5,000km에서 가요. Обикновено самолетите се движат на 5000 метра над морска 근데 височина. 지금 태평양이 11,000km. На Тихия океан има точка, която е 11 000 километра. 그러니까 행성이 Тоест, 총알보다 20배 속도로 날아올 때 тези парчета, те са се движили към Земята със скорост 20 пъти по-висока от скоростта на куршум. 그 속도로 인해서 그 행성의 온도가 4,000도로 올라간다는 거예요. И при това, при тази скорост, те се нажежават до температура 4000 градуса. 그러니까 불덩어리가 태평양에 떨어졌는데 Тоест такива огнени токи падат в Тихия океан. 순식간에 바닷물이 수증기가 되어서 하늘로 올라가고 Водата се изпарява, издига се. 그것이 상공에서 수증기가 찬 공기를 만나면서 се сблъсква 비가 с 쏟아지는데 студените въздушни маси и се превръща в дъжд. 노아 홍수 때 40일 동안 비가 내렸다는 거야. По време на потопа на Ной 40 дни вали дъжд. 그러니까 돌덩이가 하나가 아니라 계속해서 한 곳에 집중도로 떨어졌다 그 Какво 말이에요. означава това, че не е паднал само един метеорит, ами непрекъснато е имало падания? 그래서 일부는 수증기로 올라가고 И част от водата се изпарява, 그것은 이제 피가 되어서 전 세계에 비를 뿌리는 것이고 превръща се в дъжд, който започва да вали на цялата земя. 나머지는 쓰나미가 되어서 밀고 올라가는데 Останалите части предизвикват цунами, което се надига. 미국과 유럽과 터키를 넘어서고 И това цунами на изток минава през щатите, Европа, Турция. 서쪽으로 간 쓰나미는 중국을 지나서 아라라산을 덮어버렸다. 아라라산. Китай и дори покрива планината Арарат. 아라라산은 5,300m인데 Планината Арарат е с надморска височина 5300 метра. 산꼭대기를 덮고 물이 45m를 더 올라갔다는 거예요. И твърди се, че водата е била 45 метра над Арарат. 그러니까 쓰나미가 하나였으면 이렇게 안 되는데 Това няма как да се случи от едно цунами. 쓰나미가 가면 또 쓰나미 오고 계속해서 쓰나미가 올라왔다 그 Имаме 말이에요. натрупване на цунамита, едно след друго. 그럼 계속 쓰나미가 밀려오니까 물이 빠질 시간 없이 계속 올라가는 것이죠. Понеже имало непрекъснато цунамита, водата няма време да се оттегли, непрекъснато е заливала напред. 물이 모든 지구의 산을 다 덮어버린 거예요. Водата покрива цялата земя. 그리고 노아가 하는 말이 깊은 샘물이 터져서 땅에서 물이 솟아났다고 그렇게 말을 하는데 Ной го изразява това, че земята е отворила недрата си и излязла вода. 노아의 눈에는 그렇게 보였던 것이고 Така го е видял Ной, така го е разбрал. 사실은 쓰나미고 올라와서 덮은 것이죠. Но всъщност цунамито то надига. То се надига и
покрива. 단지 물만 올라간 것이 아니라 И при това покриване не се налива само вода. 온갖 종류의 물고기와 조개와 뭐 바다 모래가 쓸려서 올라가는 것이죠. Риби, морски пясък и миди. 그래서 우리가 산에 올라가서 보면은 може да видим в 조개도 планина, 있고 може 모래도 있고 в планините да видим и миди и морски пясък. 그래요. Нали така? 불간에도 그런 곳이 많이 있더라고요. Чувал съм, че в България има такива места, където могат да се наблюдават такива неща. 그래서 모든 산을 덮은 물이 150일 동안 가득하다가 천천히 물이 빠져서 바다로 돌아가게 됐다는 거예요. Покрива цялата земя и 156 дни постепенно се отдръпва. 만약 그때 Ако 아라랏산을 덮을 정도로 비가 많이 왔다고 하면 그 물은 안 빠지게 돼 있어요. 안 사라지게 돼 있어요. Ако твърдим, че просто е валяло дъжд, който е покрил толкова много земята, че дори над планината Арарат, то тогава къде е отишла тази земя? 왜냐면 바다를 다 채우고 난 다음에 올라왔기 때문에 그 물이 빠져갈 곳이 없는 것이죠. Ако просто е валяло дъжд, който е покрил и морето, то тогава водата няма къде да се оттече. 근데 쓰나미로 인해서 올라왔기 때문에 그 물이 다시 다 바다로 돌아갈 수 Но 있어요. водата се е оттеглила към морето, защото от морето се е надигнало цунами, което е покрило сушата. 이런 노아의 홍수 때 이러한 일들 다음에 창세기 때 아주 자세하게 Обаче по-подробно за потопа на Ной ще говорим, когато изучаваме книгата Бития. 그럼 왜 하나님께서 지구 각각 곳에 이렇게 많은 소행성들을 두신 이유가 무엇일까? Защо Бог е оставил този астероиден пояс в близост до Земята? 예수님께서 말씀하시기를 인자가 올 때 세상에서 믿는 자를 볼 수 있겠느냐? Когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на Земята? 믿는 자를 볼 수 있다는 말입니까? 볼 수 없다는 말입니까? Какво означава това? Че ще има много вяра или че няма да има вяра? 없다는 말이죠. Че няма да има вяра всъщност. 왜? 다 잠들어 버리니까. Защото хората ще спят. 그러니까 저와 여러분들이 그때 있으면 우리도 다 잠들어 버린다니까요. Ако ние живеем в тези времена, и ние ще сме от спящите. 지금도 얼마나 많은 크리스찬들이 И сега има много християни, които 불가리아가 정교의 문화권인데 си казват, 주일에 교회 나온 사람 몇 명이나 됩니까? ние сме православни християни, ама колко от тези християни са всяка неделя на църква? 더 잠들어 버려. 그때 앞으로 더 많이 잠들어 버려. След време обаче много повече ще са спящите християни. 너무나 물질을 사랑하고 쾌락을 사랑하고 세상을 사랑하고 Хора, които ще обичат и света, и парите, и насладите. 그런 시대가 갈수록 더 심해. Такова време този съд ще става все 그래서 по-дълбок. 하나님께서 그때 사용하시려고 소행성대의 수많은 별들을 И тогава Бог ще използва този астероиден пояс, за да го прати на Земята. 그때 가면 너무 큰 것은 안 되고 적당한 걸 가서 던져서 수만 개를 던져서 Тогава няма големите метеорити да стигнат до Земята, малко по-малко. 너무 큰 거 던져서는 그냥 사람들이 죽어버리니까 안 되고 적당하게 대기할 정도로. От големите всичко ще изчезне. Просто с достатъчна големината да могат хората да се седят и да се покаят. 예수님께서 죄를 마셨을 때는 마치 노아의 때와 같다고 했어요. 노아의 때. В Библията пише, че Исус ще дойде както беше по времето на потопа на Ной. 들어봤죠? Чували сте го това, нали? 노아의 때와 같다. 예수님이 죄를 마셨을 때 노아의 때와 같다. 그 무슨 Исус ще 말일까? дойде както беше по времето на Ной. Какво означава това? 세대주의자들은 Какво казват? 노아의 가정이 홍수전에 방주에 들어가서 다 구원받았듯이 Диспенсационалистите казват, ами както тогава вярващите влязоха в кораба на Ной, 예수 믿는 우리도 대한란전에 다 구원을 받는다. така и всички ние християните, ние ще бъдем избавени преди голямата скръб.
그러나 노아의 때는 그게 그 말이 아니고. Обаче не в този аспект е казано, че ще бъде както по времето на Ной. 노아의 때에 하늘에서 별들이 떨어져서 대홍수가 일어났던 것처럼 Ще бъде както по времето на Ной падат небесни звезди и предизвикват цунами. 그걸 말하는 거야, 그걸. За това 노아의 става 때라는 въпрос. 것은 그걸 말하는 Това 거예요. се случва и по времето на потопа на Ной. 아니, 당시 노아의 가족들이 다 방주 안에 들어가 있었는데 Тогава семейството на Ной е вътре в ковчега. 누가 문을 닫았어, 방주 문을? Кой затваря вратата на кораба? 하나님 닫았죠. Бог я затваря. 근데 노아의 가족은 홍수 구경도 못했어요. И в крайна сметка Ной и неговото семейство даже не виждат потока. 그리고 별 떨어지는 거 보지도 못했어요. Те не виждат падането на метеоритите. 그래서 중요한 것은 Кое е важното за нас? 종말은 노아 때와 같이 다시 한번 대환란이 일어난다는 거예요. Че при края на света, както беше по времето на Ной, ще има голям катаклизъм. 이해가 되시죠? Разбирате, нали? 자, 7장 И 보겠습니다. 7 глава да видим. 7장 1절. 드레. След това видях 4 ангела, стоящи на 4-те ъгъла на земята и държащи 4-те земни ветрища, за да не духа никакъв вятър, нито по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. И видях друг ангел да се издига от изгрев слънце, у когото беше печатът на живия Бог. И той извика с висок глас на 4-те ангела, на които беше дадено да повредят земята и морето, и каза: не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да удари печат върху челата на слугите на нашия Бог. 예수님께서 두루마리 인을 6인을 뗄 때 이렇게 큰 재앙들이 임했어요. Когато Исус отваря шестия печат, става голямо бедствие. 그때 대환란 속에서 회개하고 하나님께 돌아온 사람들은 Тези, които в голямата скръб се покаят и се обърнат към Бог. 하나님께서 천사를 보내서 그 이마에 인을 찍었다는 거예요. Бог изпраща ангел, който подпечатва, слага печат на челото на тези. 바로 그때 입 맞은 사람들이 휴거다는 거예요, 휴거. Тези, които са подпечатани, те ще бъдат грабнати. 이해가 되시죠? Разбирате, нали? Да. 그러니까 한란을 통과하는 거예요. 한란, 대한란을 믿음으로 이겨낸 자들이 인을마다 휴거되는 С 거예요. вяра през голямата скръб те ще бъдат грабнати. 영화로운 몸으로 예수님이 일주를 친 거 아니에요? С ново свято тяло. 예수님 아직 죄를 많았었어요. Това е още преди идването на Исус. 천사를 보내서 Исус ще изпрати ангел, 회개하고 하나님께 돌아온 사람들에게 인을 이마에다가 다 인을 찍었다. тези, които са се покаяли, са се обърнали към Бог и ще им сложи печат на челата. 자, 사진 다음 사진. Може ли следващата снимка? 자, 하나 사진이 없어졌네. Една. 자, 이렇게 입맞은 사건이 실제로 구약에 있었어요. 구약 В 시대에. Стария Завет има същия такъв случай на подпечатване. 그래서 구약을 잘 말하는 거예요. затова трябва да познаваме Стария Завет. 구약을 모르면 요한계시록은 절대로 못 푸는 책이에요. Ако ние не познаваме Стария Завет, не можем да разберем и значението на Откровението. 옛날에 예루살렘이 함락되고 이스라엘 나라가 망할 때에 Когато това е описано в Езекил, когато Израел е атакуван и победен. 그때 천사들이 예루살렘에서 구원받을 자들을 일을 치는 내용이 나와요. В Езекил виждаме, че ангели отиват и подпечатват част от народа на Израел. 자, 에스겔서 제100 Езекил 9 глава. 제100 нека тре. И извика в ушите ми със силен глас и каза: приближете се, палачи на града, всеки с оръжието си за изтребление в ръка. И ето 6 мъже идваха по пътя от горната порта, която е обърната на север, всеки с оръжието си за разрушение в ръка. И сред тях имаше един мъж, облечен в лен, с писарска мастилница на кръста си, и влязоха и застанаха при бронзовия олтар. И славата на Израилевия Бог се издигна от херувимите
над които беше към прага на дома. И той извика към облечения в лен мъж, който имаше на кръста си писарска мастилница. И Господ му каза: мини през града, през Иерусалим, и сложи белег върху челата на мъжете, които въздишат и плачат заради всичките гносотии, които стават сред него. А на другите чух да казва: минете след него през града и поразявайте, окото ви да не пощади и да не пожалите, старци, младежи и девици, деца и жени, убивайте до изтребване, но не се приближавайте до никого от тези, върху които е белегът. 누구에게 누구 이마에다가 인을 쳤어요? Да ви попитам, върху кого е сложен печат? 오는 사람에게. 왜 울었어요? Върху тези, които плачат. Защо плачат? 이스라엘 사람들이 우상 숭배하고 하나님을 대적하니까. Те плачат, защото еврейският народ е изпаднал в идолопоклонство и се противи на Господа. 그 처참한 모습을 보고 하나님 앞에 회개하며 울었다는 거예요. И те се покайват и плачат пред Господа. 그런 사람에게 이마에 хора 인을 쳤다는 거야. ангелът поставя печат на челото. 그래서 그 입 맞은 사람들만 살아서 바벨론으로 다 이사를 갔고, те оцеляват и са отведени в Вавилон. 입 맞지 못한 사람들은 그 땅에서 바벨론 군대에 의해서 다 죽임을 당한 것이죠. които не са подпечатани, всички те умират от вавилонската войска. 100만 명 이상이 한순간에 다 죽임을 당한 거예요. Около 1 милион души тогава са изтребени. 그래서 이것은 에스겔서에 나온 이 사건은 모행이고, Това, което се случва в книгата Езекиил, то е само преобраз. 사도 요한이 이 7장에서 본 것이 실상이라는 거예요. 실상. Това е истинския образ. 그래서 천사들이 인을 치는데 요한이 입 맞은 사람들의 수를 세어봤어요. И така, Йоан се опитва да проброи подпечатаните. 요한이 유대인이기 때문에 Той си е евреин. 유대인들의 입 맞은 사람이 몇 명인가 하고 세어봤다는 거야. Това го интересува. Колко са подпечатаните евреи? 자, 7장 4절. Да видим 4 стих. 그래. И чух броя на подпечатаните. 144 000 подпечатани от всичките племена на Израилевите синове. От Юдовото племе 12 подпечатани. От Ровимото племе 12 000. От Гадовото племе 12 000. От Асировото племе 12 000. От Нефталимовото племе 12 000. От Манасиевото племе 12 000. От Симеоновото племе 12 000. От Левиевото племе 12 000. От Исахаровото племе 12 000. От Завилоновото племе 12 000. От Йосифовото племе 12 000. От Вениаминовото племе 12 000 подпечатани. 유두지파 12지파에서 14만 4천 명이 인을 맞고, И той проброява, че от 12-те племена по 12 000 стават 144 000. 그들이 евреи, които ще бъдат грабнати. 유대인이라고 다 휴고되는 것이 아니라 그 사람들만 휴고되는 Не 거예요. всички евреи ще бъдат грабнати, само тези. 근데 문제는 여기 обаче къде е проблемът тук? 뒤로 단디파가 없어. 단디파가. 단디파가 없습니다. Не виждаме племето на Дан. 어떤 사람은 단지파가 우상 숭배에서 없어졌을 것이다. някой казват, ама то сигурно Дан, в племето на Дан, те са изпаднали в идолопоклонство и затова отпадат. 그러면 단지파만 우상 숭배했으니까 다 우상 숭배했지. обаче само те ли изпадат в идолопоклонство? И те всички. 그래서 이것은 설득력이 없는 주장이고, така че това не е толкова. 내가 볼 때는 смятам, че 이것은 성경을 번역하고 기록한 사람이 при записването не е правилно записано. 자, 요셉의 아들이 므낫세 에브라임이 있어요. 에브라임. Йосиф има двама сина, Ефраим и Манасия. 만약 12지파에 므낫세와 에브라임을 넣는다면 요셉이 빠져야 돼요. ако се сложат Манасия и Ефраим, то тогава Йосиф трябва да отпадне. 근데 요셉을 넣고 에브라임은 없다는 거예요. обаче Ефраим липсва. 그래서 Йосиф е там.
그래서 바르게 번역하려면 쓰려면 므낫세를 빼고 단지파를 그 자리에 넣어야 된다는 거야. Мисля, че е трябвало на мястото на Манасия да бъде племето на Дан. 이해가 되죠? Да разбирате, нали? 사람은 누구나 일차적인 관심이 자기 자식, Всеки 자기 човек се 가정, интересува първо от себе 자기 си, 민족. от своето семейство, от своя си народ. 그러니까 사도 요한의 관심은 Апостол Йоан от това се интересува. 유대인들 중에 몇 명이 이를 맞았느냐. Колко евреи са подпечатани. 그래서 각 지파에 И отбелязва всяко племе. 12,000명씩 해서 12지파에 총 12 000 14,000명. стават 144 000 подпечатани. 그러면 불가나 사람 몇 명인가 봅시다. Обаче да видим колко са българите. 7장 9절. Да видим 9 си. четири. Прочетем 9 си. четири. След това видях и ето голямо множество, което никой не можеше да изброи, от всяка нация и от всички племена, народи и езици, стояха пред престола и пред агнето, облечени в бели дрехи, с палмови клони в ръцете си, и викаха с висок глас, казвайки: спасение на нашия Бог, който седи на престола и на агнето. И всичките ангели стояха около престола, и старейшините, и четирите живи същества, и паднаха на лицата си пред престола, и се поклоняха на Бога, и казаха: Амин, благословение и слава, и мъдрост, и благодарение, и почет, и сила, и могъщество на нашия Бог за вечни векове. Амин. Тогава един от старейшините проговори, като ми каза: тези облечените в бели дрехи, които са и откъде са дошли? И аз му казах: Господине, ти знаеш. А той ми каза: това са онези, които идват от голямата скръб и са изправили дрехите си и са ги избелили в кръвта на агнето. Затова са пред престола на Бога и му служат денем и нощем в неговия храм. И седящия на престола ще разпростре скинията си върху тях. Няма да огладнеят вече, нито да ожеднеят вече, нито ще ги удари слънцето, нито някой пек, защото агнето, което е по средата на престола, ще ги пасе и ще ги заведе при извори на водите на живота. И Бог ще избърже всяка сълза от очите им. Амин. 아멘. 그림을 다시 보여주세요. 그림. Може ли да видим предната рисунка? 여기. Да. 보세요. Тук вижте. 감나라와 모든 족속과 백성과 방언에서 아무도 셀 수 없을 정도로 많은 사람들이 인을 가졌다. Хора от всяка нация, племена, народи, езици, едно безбройно множество е подпечатано. 셀 수 없는 많은 이방인들이 Безброй езичници 그 사람들이 са се 회개하고 покаяли. 영화로 뭐 변화되어 휴구되는 거예요. И те със славно ново тяло ще бъдат грабнати. 그래서 우리가 어찌하든지 така че 복음 전하는 이유가 그것 때문에 그래요. Това е причината ние да благовестваме. 한 번이라도 복음이 들어가서 예수를 믿고 Да може 그렇게 хората 거듭난 да 사람이라면 да се покаят, да бъдат новородени. 그가 비록 세상에 취해서 잠을 잔다 할지라도 И дори да заспят в някакъв момент 언젠가 в света, 고난을 만나 깨어지고 회개할 깨지고 회개하고 돌아올 때가 있다는 да се 거예요. покаят, да се обърнат към Бога. 그래 안 그래요? Нали? 저나 여러분 다 고난을 만나잖아요. Всички ние се сблъскваме с трудности. 가장 무서운 고난이 죽음이라는 고난인데 Най-голямата трудност за всеки един човек е смъртта. 저나 여러분들 오늘 갑자기 죽음이 밀려온다니까요. И тя ще ни застигне в някакъв момент. 그때 깨어나서 회개하고 돌아온 사람은 Тези, които се 구원받는 покаяват, 거예요. които търсят Бога, те ще бъдат спасени. 이해가 되죠? 그래서 Нека 열심히 да бъдем усърдни. 가족들에게 일가 Да 친척들에게 благовестваме на 친구들에게 нашите 전해요. близки, приятели, роднини. 자, 이 휴거된 사람들이
И тези, 휴거돼 갖고 어떻게 했을까? тези, които 손에 са, 하나님 보좌 앞에서 손에 종로 те ще 가지를 стоят пред 들고 Божия престол с 보호자 하나님 앞과 어린 양 앞에서 감사 찬양하겠다는 거야. и те ще хвалят Бога с благодарност. Амин. 할렐루야. Алелуя! 우리가 다 보호자 앞에서 이렇게 하나님 예배할 때가 온다니까요. Ще дойде време, когато ние ще застанем пред Божия престол и ние ще го 그거 여기야 뭐 хвалим. 하나님 안 보이니까 Тук сега не виждаме Бог и сме малко така 막 졸기도 하고 왔다 갔다 하기도 하고. спим или правим каквото ни дойде. 유대인들이 마지막 때 구원받은 사람이 14만 4천 명. В последните дни ще бъдат спасени само 144 хиляди евреи. 이방인들은 무수한 А езичниците ще бъдат безброй. 우리는 대해할 날이 다가오면 어떻게 믿음을 지키며 살아갈 것인가. Когато дойде голямата скръп, ние как да опазим своята вяра? 미리 염려할 필요는 없어요. Няма за какво да се притесняваме предварително. 놀랍게도 대할 날 속에서도 믿음을 지키는 순결한 성도가 많다는 거예요. Че по време на голямата скръп ще има мнозина спасени. 역사에 얼마나 많은 박해와 고난이 환란이 있었습니까? И бедствия има в човешката 그때 история. 기독교가 이축되거나 무너지지 않았어요. Християнството не е изчезнало. 놀랍게도 그때마다 교회는 깨어나고 세상자면서 깨어나고 믿음을 지키고 И 승리의 опазва 길로 갔다. вярата и вървяла в пътя на мъченичеството. 그래서 기독교는 사실 박해가 심하면 심할수록 오히려 세상에 빛을 비치는 존재로 일어난다. Свети по-силно, колкото са повече гоненията и бедствията. 문제는 이 시대는 그런 박해가 없는 시대라는 거예요. Проблемът на нашето време е, че нямаме гонения. 그래서 평안하다, 평안하거나 할 때에 잠들어 버렸을 때에 И точно когато заспим, 대환란의 징조가 오기 시작하는 거예요. ще дойде скръп. 무수한 지구인구의 4분의 1이 죽는 그런 Първо 3차 대전이 일어날 것이고 ще има голяма световна война, в която 1/4 от населението на Земята ще умре. 그때 끼어서 회개하고 돌아온 Тези, 자가 които 복이 се 있는 사람. покаят. Блажени са тези, които се покаят и се обърнат към Бога. 무수한 별들이 떨어져서 когато 산과 섬이 막 돌아다닐 때에 Когато звезди падат от небето и се разместят планините и островите, 그때 놀라서 잠에서 깨어서 회개하고 돌아온 사람들만 휴거됩니다. само тези, които се покаят, които се обърнат към Бога, те ще бъдат и грабнати. 평소에 기본 믿음이 있어야 Но 그게 가능하다. човек 그거예요. се покаява, когато е имал някаква вяра. 아예 믿음이 없는 사람은 който 하나님을 няма 안 никаква 찾아요. вяра, той няма и това да се случи, няма да потърси Бог. 한 번이라도 진리를 맛보고 Този, който е вкусил от истината. 하나님의 은혜를 맛본 사람이라면 그런 고난 가운데서 하나님을 Който е 회개하고 вкусил Божията благодат, той, когато се срещне с бедствие, ще се обърне към Бог. 그래서 평소에 우리가 Така че 신앙을 잘 기본 신앙을 잘 갖고 해야 돼요. нека да имаме вяра. 아멘. 그래서 우리 모두 다 승리하는 그런 И да бъдем 지혜롭고 복 있는 성도들이 되시길 주의로 блажени 축복해요. християни, които ще бъдат победители. Амин. 아멘. 기도하겠습니다. Нека се помолим. 하나님 감사합니다. Благодарим ти, Господи. 사랑합니다. Обичаме те. 내 겨울도